Десета гестационна седмица. Освен, че започна малко да ми личи, нищо кой знае какво не се е случило тази седмица, затова мисля да си поговорим за избор на лекар, който да проследи бременността, като често този избор е съчетан с избора ни на болница, в която да родим. За първата си бременност аз бях избрала един фетален морфолог, като нека се оговорим, че аз имена няма как да говоря днес, тъй като лекарите, акушерките, които ще спомена си, работят в клиники и болници, които си имат вътрешни политики и аз нямам право така в ефир открито да си говоря с имена. И все пак, ако ми пишете налично, няма да се направя на ощипана, ще ви кажа. Да, за първата си бременност избрах фетален морфолог, който е изключителен професионалист, много високо ниво техника. Всеки един преглед ми беше фетална морфология. Дълги прегледи, обстойни, с видео на флашка след края на прегледа. Единственият минус е, че той не работеше и все още не работи с здравна каса, така че всичко там се плаща на ръка. Базата, в която той работеше тогава и сега, не са пригодени за нормално раждане, така че той много добре знаеш още от самото начало, че ще следи бременността ми, но аз там няма да раждам. Ако и вие сте направили такъв избор, не се притеснявайте да кажете на лекара, все пак това е вашия избор, вашето приключение, вие си решавате, лекара няма как да се засегне или нещо такова, така че не се притеснявайте. Това, че аз взех такъв избор, ми даде времето да проуча всички болници и бази, в които евентуално да родя. Ходих на лекции, на курсове, задавах своите въпроси. Общо взето бях посъветвана, че ако моята бременност е нормална, не рискова, ако бебето се обърнала в оптимална позиция за раждане, то всъщност за раждането са важни акушерките, а не толкова избора на лекар. Така че този съвет плюс няколкото ми други изисквания ме заведоха при едни конкретни акушерки, които работеха в една конкретна болница и те самите ми препоръчаха един конкретен лекар. Какво исках аз за раждането си и какво получих? Исках по възможност да родя водно раждане, да имам собствена стая със собствен санитарен възел, бащата да може да присъства на раждането, да може да му бъде дадена възможността да среже пъпната връв и след това да спи при мен. Защото аз исках бебенцето след прегледа да бъде в моята стая, а не в неонатологията и имах нужда от неговата помощ. Исках и получих дула, която засне цялото раждане. Не ми беше правена клизма, не ми беше правена епизиотомия. Общо взето имах си план за раждане, който обсъдих с акушерките и те казаха, че ако всичко върви както трябва и няма някакви проблеми, то не намират причина да не получат тези неща. В крайна сметка 11 часа раждане, без опойка, прекрасни спомени, много бих искала отново да стигна до там, но този път, хайде да е малко по-кратичко, ако може. Нали, божа работа, каквото такова, ще видим. Втора точка от избора е как искате да родите, нормално или секцио, защото има едни лекари, които се славят с високия си процент на нормално раждане, а има и такива, които се славят с добрите шевове, които правят и това, че няма да ви остане белек. Тук е важно да кажем, че ако вашата бременност е рискова, то трябва да потърсите лекар, който работи с рискови бременности и болницата, която избирате, да не гледате база, легла, водно раждане и така нататък, а по-скоро базата на неонатологията. Това ще е нещото, което ще има значение за вас. Ако говорим за нормална бременност, безпроблемна, то третото нещо, което е добре да помислите, е дали
Вие се разбирате с конкретния лекар. Моя е много усмихнат, много позитивен и изключително спокоен лекар. А както знаем, по време на бременност и по време на раждане, спокойствието е царят. И така, ако нямате някакви проблеми, това са трите неща. Здравна каса или не, секцио или нормално, пич ли е вашия лекар?